Здравейте! Няма мъже вече, мъжете сме на изчезване. Това, че няма мъже, виновни са жените. За какво е една жена мъж? Една моята е в мола. За какво е мъж? Жените са виновни за това, че мъжете изчезват. Какво правим мъжете? Перем, чистим, готвим и гладим. Една като мен. Мъж закъсал за пари съм виждал. Жена никога. Никога. Жена ми взема повече пари от мене. Работи на 2 места. Плаща си сметките. Битер мъж. Направо ме смачква. Жена ми сменя кружките като изгорят. Сменя акумулатора, шпаклова, боядисва. Върти отверката, гаечник, ключ знае. Пак аз като поискам нещо, тя вика: уморена съм. За какво съм аз? Какъв мъж съм аз? За какво да ме ползва? И пари има, и ремонт си се прави сама. На мъжа какво му остава? Лилито и детство. Лилито и детство, боли ма главата. Не мога. Бе, ти не можеш, ама аз искам. Само че тя не ме иска. Няма мъже, заради това няма да има мъже, защото жени сева боли главата и да карате да перем, да чистим, да готвим, да гладим. Имате повече пари от нас и вършите мъжката работа. На мене какво ми остана? И ни мачове, и една кола. Това е. Тако се това. Здравей! Какво стана, ма? Изнасилиха ме. Какво те направиха? Изнасилиха ме. Слава Богу. Помислях, че си блъснала колата. Скара някакъв.